Evet abi Emre. Evet. Evet, başta biz de Emre. Sevse Stigler'i tutam. Ya bana açın. Okey.
Можно. Да. Те добре, да. Ти си по-новия модел. Яко. Що имаме ли? Или още трябва да запустим?
Ne? Öyle mi? Bre. Опасен е с него нещо. А, не знам, този вече стана с мускул.